Здравейте всички, аз съм Зиси20 Сързи и да се шеяем Quick Draw. Но, стане малко по-интересничко, съм приготвил така малко оцет. Ще пием оцета, като се проваля. Само на едно. И съвсем малко ще намаля тези светлини. Айде. И нека да започваме. Let's draw. Баттуп. Какво и пък това сега е баттуп? Нека да видим сега в преводачницата. Преводач. Ко беше? БТХ туб. Това ще е някаква баня ли? БТХ туб. Вана. Окей. Вана. Това толкова. Добре. Една вана е така. Да, знаеш. Necklace, окей, necklace. Как се пише? Пак ще го сбърка. Ник Ласе. Коле, то също. Коли, нека да нарисуваме колие. Правим едно така. Necklace. Mountain. Ще го нарисувам. Mountain. Diving board. Кой ще ги четва сега? Такова. Лодка за гмука ли? Или не знам, нека да видим. Май ще пие от... Бе! Не! Професионалист! Дъжд! Oh, I know, it's rain. Rainbow more. Rainbow. Опа, чакай. Хоп. Опа. Бе. Какво? Ти базикаш се смея, бе. Добре, всичко познах. Как искат да нарисувам Рейнбоу? Уау! Добре, моето... Добре. Оцетче, нищо лошо. Какъв вкус е този оцет? Ябълко. Колко. Мисля, че толкова добре. Стига толкова. Виждате ли си го? Ой! Никога не съм пил оцет. Защо трябва да го правя, бе? Чакай, някакво гадно ще ми стане гадно, сигурен съм просто.
Ah! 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 Vrai? Oh, толкова е солено, че чак ти се задавяш. Play again? Още веднъж? Ох, трябва да се почуя малко. Оле-ли! Защо купих толкова много? Окей. Продължаваме напред. Play again. Микрофон. Кой е той микрофон? Микрофон. Тапак. Окей, параметри. Айде! Добре. Ти тапа ли си? No, то е ясно, че човека ще пие от само да свършим, не. Баскет. Иска ти баскетбол? Баскетбол. Баскет, бе! Майко ни! Toaster! Okay! Let's do this! Okay. Именно е така. Какъв хамбургър, бе? Барн. Моля, мечка ли коли? Кой сега? Барн. Обор. Как се прави обор, бе? Барн. Какво? Ясно. Къща. Окей, let's do this. Базика ли са с мене, бе? Снег, добре, туто и поле е лес. Къде? Какво банина, бе? Пак ли трябва бил цвет? Честно ви казвам, лошо ми стана този цвет. Нека я... Да, секунда. Налях си една чаша с водица. Колко има още? Трябва поне малко да изпия.
Хора, моля се, дайте един лайк на това видео, защото поне ми става лошо, е. Правя го поне малко да се забавлявате ви. Става ми нещо на езика. Не пийте оцет никога. Аз съм тъп. Но вие не го правите. Така. Последна игричка. Пенс. Това трябва да са гащи, доколкото си мисля. Преводач. Мисля, че пенс са гащи. Панталони, да. Той поне някъде да го сбърка. Где? Вижда Eiffel Tower Ambulance. Това не е ли линейка, хора? Ambulance. Мисля, че не знам Ambulance. Линейка. Добре, правилно е така. Добре. Water. Фар ли беше Water? Сори хора, ама не знам. Трябва съм сигурен. Water. Ко? Lantern. Тук, ето го има. Lantern. Фенер. Добре. Какъв фенер обаче искат да? Сигурно така видето на плажа, фар, такъв фенер. Не знам сега. Чай да видим Quick Draw, Lantern. Какъв? Такъв фенер също, да, такъв фенер също става. Може сега да си режа малко лицето, така. Добре, ще нарисувам. Аз не знам какъв фенер искате. Ще нарисувам фенер някаква къщо. Какво да ви кажа, хора сега? Професионалист. Hot tub ли? Hot tub. Джакузи. Окей, бе. Окей. Дай на така. Кака диди? Не! Ти базикаш ли с мене? Микрофон. И забравих как се... Пак трябва да изпия. Нещо. Микрофон. Добре. Не искам да пия, ама искам да видя все пак как се нарисува микрофон. Така че пишем микрофоне. Али те си пише? Не. Да. Quick Draw микрофон. Добре, това е добра идея за микрофон. Вие може да не я виждате. Да, не я виждате. Това е така ти. Хоп.
Рисувам си добре. Мога да ви покажа някой път, който съм рисувал на Clash Royale. И да не мога да нарисувам един микрофон, който е нарисуван точно тук. Нарисувам го същия. Същия, да. И да го направя, нещо ми става. И сега е слънце, ако не мога да нарисувам. Епа, не знам какъв художник съм. Айде да видим сега как се рисува. Добре. Ето бе, така се рисува. Аз мислех, че геймърски микрофон. Ма так, добре бе, окей, добре, бе, моя грешка. Добре, сега, това не ви ли прилича малко на моето? Знаете какво трябва да направя? Сега ще ви опиша чувството преди да опитате ви, защото мисля, че някои от вас ще опитат. Или поне така си мисля. Ами, да. Чувството е все едно пийте ракия. Много ми е гадно. Горещо ми стана толкова много топ. Аз си въртя малко спинърът да се успокоя. Но преди това и трябва да пина съвсем малко. Знам, че видеото стана малко дългичко. Сега ще видим колко дългичко стана. Малко да отпия време. 17 минути, хора. Какво е това видео 17 минути? Да го правя ли, бе, хора? Да го правя. Трябва да просто... Ако ще го направя, просто харесайте и се абонирайте, защото това ми коства много. Много. Много! Не забравяйте лайк and subscribe. Добре. Сега съм ви губил времето. Не забравяйте лайкче, subscribe and see you guys in the next one. Peace out.